You and my present. И здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Хеткил и днес играем FIFA World! Ще направим една игра с моя любим отбор Манчестър Юнайтед, с който използва формация 4-1-2-1-2. На вратата застава непоколебимия, непобедимия и несваляемия Давид Де Гея. Като десен бек застава Рафаел. Централни защитници са Маркъс Роха и Крис Смолин. До тях като ляв бек е Люк Шоу. Централен полузащитник е Маруан Фелайни. Десен полузащитник е Антонио Валенсия. Ляв полузащитник е Ашли Янг. Полунападател е Анхел Ди Мария. И двойката нападатели са Уейн Руни и Робин Ван Перси. На резервната скамейка няма да ви казвам кои са, защото всички ги знаем. И така, да започваме с матча. Както казах, ще направим само една игра и да започваме с нея. Ето го, екипът на Манчестър Юнайтед върху Антонио Валенсия в къшния и за гостуване. Ще играем с къшния, защото сме яки. И нека да потърсим опонент. И ето, че се връщаме с матча. Ще играем срещу Колумбия. Манчестър Юнайтед срещу Колумбия. Ще им гостуваме. Да. И в момента ми пишат месенджер, така че съжалявам. Така. Отне половин час. Буквално половин час, докато зареди. Не знам от какво се причини това. Но много ме издразни и нека да почнем. Ей, ти се шегуваш. You're kidding with me. Добре, това не го очаквах. Така. Явно ще чакаме още докато почне първия матч. Връщам се, когато почне матча направо. И, приятели, ето, че намерихме игра. Ще играем срещу Реал Мадрид на Олд Трафорд. Манчестър Юнайтед срещу Реал Мадрид на Олд Трафорд. Това ще бъде невероятен матч. Много интересно ще бъде според мен. Но нямам никакви идеи какво ще стане. И чакаме матчът да зареди. Това ще бъде много хубав матч. Освен ако този не е много силен, но виждам, че има 37 победи, 27 равенства и 46 загуби. Моите са по-зле. 90 победи, 81 загуби, 23 равенства. Равенства сме са горе-долу близко. Той има само с 4 повече. Загубите ми са почти 2 пъти по-малко от неговите. Както и победите 3 пъти повече. Така. И ето, че матча започва. Защо стадионът е празен? И това е странно. Казах ви състава какъв е. Вау, даляк изстрел. Центриране или не? Добре. Ужасен изстрел. Сега Ашли Янг на скорост. И трябваше по-силно да центрирам. Добре, чуват фенове не се виждат. Добре. Игра само с 20 и малко фапаса. Между другото, пишете в коментарите с кой отбор да играя следващия матч. Защото, да, няма само с Man United, така няма да ви е интересно. Тук може да видим нещо красиво. Но очевидно не.
How the fuck I miss like that? Oh! Benzema. Oh, какъв излежаш пас за Бейл. Фак, сега, моля те, не. Не! Не, Роналдо. Добро, Роналдо. О, Ди Мария, скоро. Фак. No! И ето, че Гарет Бейл отбелязва. I'm so fucked up. Добре, Гарет Бейл иде на 0-42-та минута. Това не трябваше да се случва. Както и лагат не трябваше да се случва. Okay, let's try something. What the fuck, бе? И Роналдо стига до топката. Ставам се по-fucked up. Добре. Добре, по време доста трудно се играе с този лак. Ще го правя следващия път. Не. И сега Роналдо ще ми наблъска един гол. О, не, добре. О. О-о. Не, Бейл, моля те. Бейл. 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 Не. Не, Бейл. Браво, Де Хея. Роналдо, Роналдо, не. Не. Майкъл. И. What the fuck, бе, Люк Шоу, моля та. Моля вас всички. Майкъл, Хамис Родригес. И трябва да сме си 4-та минута. Аз просто трябва да губя. Ай, стига! О, Касияс! Майко, Фелайни, браво, бе. Макар че иска да вкараш поне. Ако искаш да ме беше фаулирал още повече. Майко! Мисля, че това влезе. Е, това...
Как изобщо е възможно да ни влезе? Аре, бърза така. Касиос! Защо ми го причиняваш? И да, загубих. Да. Надявам се този клип да ви е харесал. Аз бях Хеткил. Напишете в кой отбор да продължа следващия матч. Загубих вместо 2 на 0. Но пък това е дивизия 6. Надявам се този клип да ви е харесал. И оставаме с 3 точки. Имах доста загуби и равенство. Загуба. Надявам се този клип да ви е харесал. Аз бях Хеткил и чао!